Привет от плажа! Днеска не е по-зле, напуснах този рай и ад и всичко в едно, Емона. Беше ми някакво много объркано и в същото време много развълнувано. Още като станах, си направих йогата и си чукам банен звън. Викам, това сигурно е защото си тръгвам. То се оказа, че всяка неделя в 9 часа имало камбанен звън. Но тук съм сега на плажа, покрита с индийска пластичка и с крешен, защото е много студено. Не знам какво е това време, какви са тия облаци, какво става. Аз не иска почивам, защо трябва да има облаци. Там се оправих багажа, толкова много багаж. Такава малка кола. Толкова много багаж. Направо не знам, нужен ли ми е толкова много багаж за съществуването ми. Пак съм се пренаситила с вещи и с неща. И за закуска даката ме изпрати подобаващо с мляко, с ориз, с с шафран, кардамон и дафинов лист. И беше просто... Ох, няма да го казвам, но да, беше най-вкусното мляко с ориз, което съм яла. Как не съм се сещала никога да ги слагам тия подправки на млякото с ориз, то просто пищи на Индия. Толкова е вкусно, цялата кухня миришеше на мляко с ориз с тия подправки. Изядах едно, върнах се за второ, едно за изпът. Въобще, и сега корема ми е толкова надут. Въобще, къде отивам, на каква йога, 4,5 моя практика, аз се търкалям. И понеже времето е наистина студено и викам на Тошко, дай ми някаква дрейха, ако имаш и ако ти се дава, нали, защото е много студено, цялата съм покрита с креш. И той вика, имам един найк, ама ще ти е много голям, ама ще го дам, да няма никакъв проблем. Викам, не се притеснявай, даката ни захранва с мляко от една седмица, сигурно ще ми е тъмън. И така, и говорейки за даката, снощи, докато седяхме и си говорихме, по стара традиция, тук нали, от няколко дни си говоря с него вечер. И той Никола беше с нас. Никола вика, ти си най-яката гостенка, която е била в Вита Рама, нали, толкова си готина. Трябва да ти сложим една голяма снимка, да я опънем на стената, като ти няма да те гледаме. И после Тошко като дойде и му разказах за снимката и той вика, ще сложим една мелодика и ще стане като картичка с мелодика. На което всички много се смяхме, защото аз си го представих как наистина снимката ми и се отваря и почва да чуролика в някаква мелодика. Много готино. Сега съм малко в еуфория от млякото с ориз, не знам какво говоря и какви ги правя, но ще ми мине. Излязах от режима тотално, корема ми се наду. Въобще настроението започна да се подобрява все повече и повече явно от мазнините в млякото. Но трябва да се окупите, защото ако искам да правя йога, не трябва да изглеждам като бременна хлебарка. И такива неща, ди. Чакам в момента Тошко да дойде да ме събере от тук, което сигурно ще стане в последния момент. Казах му, че не знам пътя и просто да ми каже колко време ми трябва, за да стигна до там на време, включително и загубването. И той каза, че... Зависело кога тръгвам, можело да ме ескортира до там, защото и той ще тръгва, нали? И му казах, че искам в последния момент. Що ме в последния момент, аз ще взема. Явно, че и двамата сме хората на последния момент. Така че очаквам по някое време просто да дойде да ме събере и да ходим към Шампаня, откъдето може да има нови лайф включвания. А може и да няма. Там няма интернет, което е хубаво, слава Богу. Отивам от едното място без интернет, на друго място без интернет. На работата съм получила една единица, което тотално ми срива резултатите за месеца. Обаче Диего сам ми каза да го затварям този случай, защото той не ми отговаряше със седмица. И аз като съм го затворила и той е написал единица и написал, че проблема не е решен. Разбира се, че не е решен. Не си тигаш телефона как да е решен. Но да, след всички хора, които вълниха, вече нямам какво повече да мисля и да говоря. Хайде, до скоро! Айде, де!